В работните дни между 25 и 30 хиляди души напускат Перник, за да отидат на работа в София. Около 1000 от тях избират железницата. За да стигнат до столицата, останалите 90% ползват личните си автомобили. Разбираемо, защото е по-бързо и по-комфортно. Нашата цел е да тези много хора, които пътуват в момента по това направление, това е най-натоварения пътен участък в страната с най-рисковия, тези хора да се качат на железница, като пътуват до София. За целта, със средства от плана за развитие и устойчивост, се предвижда да бъдат закупени 42 мотриси, като 7 ще са двоетажни, именно за да привлекат пътуващите от периферията към големите градове. Влаковете ще трябва да развиват 160 км в час. Те ще бъдат използвани основно там, където има най-голям трафик. Това е основно Перник София и също Своги София. За 14 междуградски направления ще бъдат закупени 20 електрически мотриси, които да могат да развиват максимална скорост до 200 км в час. И макар тази скорост в железопътната индустрия по света в последните 30 години да е нормална, у нас тя няма как да бъде достигната по две причини. Първо, в България проектната скорост на модернизираните ЖП трасета е 160 км, а по нерехабилитираните е много по-ниска и на доста места допълнително намалена заради безопасността. Плановете по оперативна програма транспорт са цялото трасе от София до Бургас да бъде в висока степен на завършеност до 2028 година. Инвестициите в железниците би трябвало да намалят въглеродните емисии от останалия транспорт. Няма как държавата ни да отговори на изискванията за зелена сделка, ако ние оставим железниците с такъв много малък пазарен дял. Окончателният срок за приключване на проектите по плана за развитие е средата на 2026 година.